Добре дошли в ГТП БГ. Мястото, където дори най-сложната повреда е просто бърза загрявка за нашите техници. А това са Стоян, Дани, Крис, Ася, Тони. Отговорни сте за това вашите леки автомобили, товарни автомобили и мотори да преминават гладко и безпроблемно годишния технически преглед. Те са като едно голямо, леко лудо семейство, в което колелото се върти постоянно, буквално и преносно. И всеки ден се сблъскват с нови изненади, нови клиенти. А драмите неизбежни са. Това е Стоян. Ако има нещо извънредно, сложно или изглежда сякаш невъзможно, то той ще намери решение. За него няма невъзможен случай, само недостатъчно дълги работни дни. Но дори и най-добрите техници понякога забравят какво наистина има нужда от поправка. Хайде бе машина, хайде да ядем, че ще припадна вече. Скара, салатка, безалкохолна бира, че нали сме отговорни? И аз ще вие, аз съм почти готов с отчетите. Остана ми още една проверка, може би още една и след това още една. Аре бе човек, ти пак си в джаза, значи тия проверки няма да ти напълнят корема. Тук аз я донесла някаква салата, киноа, миноа, тия веганските истории. Няма да стане. Ние отиваме до скарата, защото с киноа няма да се наядем. И аз ще вие, аз после. Брат, този нашия яко е заседнал. Вчера ми сподели, че има проблеми с жената отново. Пичът може да види проблем с колата, само с поглед, ама братле с жените няма правия. Да, на колата мога да разбереш какво е по шума, а жената като има проблем си мълчи. Всичко е наред по автомобила, не забелязах нищо нередно, единствено леко отклонение в фаровете. Може да ги регулираме, стига да имате време. Имам време, разбира се. Нали затова си карам колата при вас в ГТП БГ. Имам ви доверие. То само аз на нас се доверявам. Ей, майсторе, още ли си тук? Не се залепил за това бюро? Сега тръгвам само да довърша някои работи. Мале, пак не съм го чул този телефон, пак ще имам проблеми вкъщи. Не знам защо жената се държи така напоследък. Чува се какво да правя вече. Братле, няма нужда ние да ти го обясняваме. Значи, жените много повече ценят малките неща от нас. Прибери се, изненада я, заведи я на вечеря, купи цветя. Още не си планирал лятната почивка. Отидете на море с децата да разпуснеш малко. Значи, Стоянка, гледай сега, колелото се върти. Днеска въртиш педалите, утре се е спукала гумата, няма значение. Важното е да продължаваме да въртим. Добре, измислих. Ще си купя къща в Италия. Някъде близо до морето или в някое тосканско село. Абе, каква къща стига, бе, човек? Виж, че Стоянката има проблем, сериозно. Добре де, купи една къща на жена си в Италия, тя ще е щастлива. Шегувам се, Стоянка, аз всичко ще бъде наред. Явно пак са ме диагностицирали. Хайде вървете, аз ще звънна на жената и ще вземат цветя и пица вкъщи. Момчета, аз тръгвам, чао! Не. Стоян винаги изглежда толкова спокоен. А дори той се срива понякога. Какво става за мен? Няма да се справя. Може би просто трябва да започва от някъде. Както и да е. Колелото се върти, нали така казват.